Сега Николай Дограмаджиев се намира при една аптека, която се е включила в кампанията. Предполагам, там ще ни кажат как да се предпазим от болестите, които идват със студеното време, но сякаш си мисля, че преди аптеката, преди лекарствата, добавките и витамините, има други неща, които могат да се направят, а те са свързани с добрата храна и спорта, които също са превенция. Съгласен ли си с мен? Абсолютно съгласен. Наистина много спорт. Храна, която разбира се е богата на какво ли не, да не смесваме много храни. Аз всъщност сега няма да говоря за тези неща, защото съм дошъл специално за тази кампания, която ти спомена. И си говоря с Антон Вълев, който е председател на Националната аптечна камара. Добро утро с БНТ2. Здравейте, здравейте. Да ни разкажа. Но практически по плаката, който е поставен някъде на видно място, пациентите могат да се ориентират в коя аптека могат да влязат и да получат така наречената безплатна консултация за сезона. В рамките на колко време ще бъде тази кампания? Кампанията протича до края на месец октомври и това, което могат да разчитат нашите пациенти е да дойдат да си разкажат проблема своя, семейния, на своя личен фармацевт и да получат консултация за най-добрата профилактика, така че да не ги изненада зимата. Реално, кои са най-разпространените начини за профилактика, превентивни такива мерки? Противно на повечето очаквания, аз препоръчвам на повечето си пациенти да спортуват активно, за да повдигнат жизнените сили на организма и да подкрепят с най-различни продукти, дали ще са хранителни добавки или лекарства, не е чак толкова важно. Важното е по-скоро да са постоянни и да спазват инструкцията, която колегата ще им даде. Спрямо възрастта има ли насоки? Има различия. Различни продукти могат да се използват в различна възраст, но това ще бъде вече по конкретната препоръка на колегата магистър-фармацевт в аптеката. Доколко може да се разчита съответно на всички тези фармацевти, магистри, консултанти? Дали е по-добре да се отиде първо на личен лекар или всъщност това си добър вариант за тази профилактика? Съгласно Световната здравна организация, най-достъпните медицински специалисти са аптекарите, защото са на първа линия. При тях не е необходимо да чакате да се записвате час. Със сигурност всеки един магистър ще ви даде ясна инструкция, ако сте за лекар, категорично да минете най-напред на преглед, след това да дойдете в аптеката, а за състояния, които са преходни, за състояния, които са свързани с профилактика, магистъра изцяло в правомощията си да ви помогне с всички сили, които му предлагат и неговите знания и продуктите налични в аптеките. В кои периоди на годината като цяло е така добър вариант за профилактика? Истината е, че профилактиката трябва да започва преди сезона. Зимната профилактика обикновено препоръчваме да започва в края на месец август, изцяло през септември и сега през октомври вече навлизаме в последния етап от подготовката за зимния сезон. Обратно, когато говорим за пролетните състояния, тогава още в края на зимата започваме. Казахте за спорт. Какви видове спорт или да кажем храна, дали е също така да обърнем внимание? Нека пациентите да обърнат внимание на разнообразното хранене. Все още сме в есенния сезон, има достатъчно плодове и зеленчуци, изключително наблягам на зеленчуците. А по отношение на спорта, всяко нещо, което би им донесло двигателна активност и релакс и разбира се, царя на имунната система е плуването. Това е интересно като конкретни вече параметри. В рамките на колко лева може да ни струва една профилактика? Една профилактика винаги ви излиза около между 60 и 70% по-евтино, отколкото лечението, ако се наложи. За един човек за един месец профилактиката може да възлиза на до около 20 лева. Което е по-добре, отколкото се разболеем и всички други процедури, които са свързани с неприятните моменти. Не само финансово е по-изгодно, но и от гледна точка на комфорта, на потенциални рискове, странични ефекти, последствия от едно заболяване. Дори сезонните грипни заболявания, знаете, че водят много често усложнения, които понякога са доживотни. Така че определено дайте да профилактираме нашите граждани по-добре, отколкото да ги лекуваме после. Мисля, че изчерпахме доколкото можахме темата. Наистина, вземайте мерки. Профилактиката е нещо предпочитано, както разбрахте, отколкото да влезем в болничната стая или болничното отделение. Разбрахте, че такива плакати би трябвало да има на почти или поне на повечето аптеки, които са влезли в кампанията.
консултирайте с фармацевтите магистри, така че пазете се, бъдете здрави. Това е от нас.